Чакай се. Айде. Оп. Гледай, Верджо. Хоп. Alles gut. Заверчи вратите, тя има плъзгащи. Не, Те ли? няма, тя е, Я отвори пак, я отвори. Тя ги махна. Обаче Верджата ръкацко, я виж, хоп. Така. Ето Верджи, малка е кухнята. Малка е кухнята, но няма проблеми. Иначе ние си имаме това, имаме си мивка, сега ще я вземем отгоре. Са пренасяме утре напълно. Сега днеска докарахме дребни работи. Ето тук ще бъде примерно мивката, тук ще бъде печката. И печка имаме, няма проблеми. Ето тук ще бъде печката. Сега, тук отсреща виж, кота рекацко, виждаш ли? Отваряш, Здравко, като приготвим манчета, хоп, ресторанта отворя. Ресторанта отворя. Хоп, затваря. Така, Верджи, тук ще бъде, от тук до тук ще бъде плота. И тук малко място за хладилника, разбираш ли? Ще стане перфектно. Ето, виж, донесахме бюрото. Бюрото донесахме. Ето тук моята музика, както знаеш. И това. Сега продължаваме. Пак се връщаме загоре към нашия адрес стария.